Пекарника. Ето е полянката, където... Да. Вероятно това трябва да посетим. Разкланяме по левия път. Не може ли направо? Ако искаш да го идеш следно. Вие сте тук. Ето. В подножието на глухите камъни. Засне ли ма? Заснехте без да махаш. Намерил църква да се прекръсти. И как са качвали Хоросан, кирпич тук? То няма кирпич, де? Той дето казва, че вода се събирал там горе. Стъпалата са малко трудни. Върната натревясала, затлачена. Чуват се колите от пътя, но не се вижда, е кулата. И на другото ехо, айде, язовир Ивайловград, дъното. И след него ще стигнем Ивайловград. Това е трудно, нали там? Там се струва, че горе е по-така. Като падаш, по-високо се падаш. Другото има ли смисъл да падаш? Ето тук други разкопки. Неозначено какво ще бъде. То той ще е като перперикон. Аз мисля, че от тук ще слезем направо към долу, дето от изходния пункт. Керамика. Извадена. И той някаква като тухла. С година на лято ще продължи. Тухли. Нишите погребалните. Това вероятно ще е храм. Добре, че се спъма. Спокойно ще спиш тази вечер. Ето го петроглифа, най-после. Ало?